През последните години 3D сканиране и лазерно измерване се използват от независими изследователи за анализ на повърхностите на древни артефакти. Някои от случаите са открити микроскопични следи от вибрации и ротационни движения, типични за механичните устройства. Документирано от Крис Браун, Брайан Форестър и други, които включват видеозаписи и места, за които вече няма достъп за туристите. Кристофър Дън е професионален инженер с над 40 години опит в авиационната индустрия и CNC обработката на метали. Започва да изследва Египет след посещението в Гиза през 90-те и забелязва нещо, което археолозите пренебрегват – техническите следи по камъка. А какво точно открива той? Спираловидни следи върху пробивите. При анализ на пробити отвори в гранит и кварцит, особено в Асуан и в музея в Кайро, Дан открива спираловидна шарка, която се увива равномерно около вътрешността на отвора. Това е точно моделът, който остава след работа с въртящ се инструмент, т.е. механична пробивна глава, прилагаща едновременно въртене и вертикален натиск. Дан изчислява въз основа на дълбочината на прорезите, че машината оказвала минимум 2 тона натиск върху сондата. Това надвишава дори и днешните мобилни пробивни машини, особено когато става дума за естествени твърди камъни, като гранит с твърдост 6-7 по скалата на Мос. Някои от анализираните отвори отклоненията са под 0,05 мм, което е сравнимо с индустриалните допуски на авиационните части. Според Дан, това изключва всякакви теории за удрене с камък по друг камък. Традиционните египтолози твърдят, че египтяните са използвали меден тръбен инструмент с пясък като абразив. Но Дан отговаря, медта не е достатъчно твърда, за да пробие гранит с тази прецизност и дълбочина. Нито един съвременен експеримент не е възпроизвел подобен резултат с предположените примитивни инструменти. В музея на Петри, Университетския колеж в Лондон, се съхранява цилиндричен ядков образец от гранит, който съдържа ясни спираловидни резки, наричани улитки на струк. Самият Флиндърс Питри, баща на египтологията, го документира още в края на 19 век, но и днес никой не е обяснил как е бил направен. Какво представляват тези камъни? Само за информация, гранита е с твърдост 6,5 до 7 по МОС, съставен от кварц, фелдшпат и биотит, а диорита е още по-плътен и труден за обработка, използван за множество статуи и съдове от ранния период. Според официалната наука, египтяните са използвали камък върху камък и медни инструменти, но това е изключително неефективно. Какви са фактите? Някои отвори с диаметър между 5 и 20 см и на дълбочина над 30 см. Вътрешните стени на тези отвори са гладки, с почти огледална повърхност. Ръбовете на отворите често са перфектно кръгли, без пукнатини или напуквания, каквито биха се очаквали при чукова работа. На един блок, открит в Асуанската каменоломна, има частично пробит отвор,
който разкрива вътрешната структура на рязането. Видими са равномерни концентрични спирали, като следи от съвременна сонда с диамантен връх. Техническото заключение е, за да пробиеш гранит с такава точност, трябва да използваш въртящ се инструмент с твърд връх, вероятно диамант или друг кристален материал, механизъм за постоянен натиск, подобен на съвременна пробивна стойка. И най-важното, източник на енергия. Човешката сила не е достатъчна за постигане на такава прецизност и натиск. Ако това не е работа на фараоните с медни инструменти, тогава кой и кога е пробивал тези отвори? А отговорите варират. Наследена забравена технология, високо развита преддинастична цивилизация, възможна още от преди 10-12 хиляди години, или дори външна намеса, както и най-крайните теории предполагат. Следват каменните съдове от твърди скали, доказателство за една загубена технология. Какви са тези съдове, ще питате? Над 40 000 каменни съда са открити в разкопките на Сакара, Гиза и Хелиопс и в гробницата на Серапис. Те са датирани от археолозите към първата династия 3000 години преди Христа и дори към преддинастичния период около 3500 до 4000 години преди Христа. Изработени са от изключително твърди материали, като диорит, гранит, базалт, шисти, порфит и кварцит. Това са камъни, които и съвременните каменоделци не могат да изработят с медни инструменти. Ако се питате какво ги прави толкова необясними, абсолютната симетрия. Съдовете често са с перфектно кръгли устия, идеално еднаква дебелина на стените и напълно балансирани пропорции. Някои са високи и тесни, с вътрешен отвор по-малък от човешка ръка, но стените са финно изтънени отвътре. Дебелината на стените при някои съдове е под 3 мм и то при твърд като желязо материал. Повърхността на много от тези съдове е толкова гладка, че отразява светлина. Вътрешната обработка, особено при тесните отвори, изключва човешка ръка или механична пила. Нямало е как да се достигне вътре без специална ротационна техника. Част от съдовете имат хеликоидни вътрешни канали, овални отвори с съвършена елиптична форма, сложни изпъкналости и симетрични дръжки, оформени от един каменен блок. Такива форми днес се правят само с компютърно управлявани машини като CNC. Основната теория гласи, че египтяните са използвали каменни и медни длета с кварцов пясък като абразив. Но дори и Питри, баща на научната египтология, в края на 19 век признава: тези съдове не могат да бъдат изработени без въртящи се инструменти. Очевидно е, че те са познавали машини, които днес наричаме стругове. И все пак тази информация не попада в учебниците, защото не пасва на догмата за бронзова епоха. При съвременно 3D лазерно сканиране на някои съдове се откриват перфектна осева симетрия, концентрични следи, подобни на тези, оставени от въртящ се режещ инструмент, паралелни вътрешни и външни стени, което е невъзможно без струк. Някои съдове показват трионообразна микроструктура на повърхността, което е типично за механичната обработка с твърд връх. Присъстват микроскопични резки, равномерно разпределени
които не съответстват на ръчната абразия. За пример, базалтовия съд от Сакара, един от най-известните съдове, изложен в музей в Кайро, е издълбан от черен базалт с отвори с диаметър под 10 см. Крис Дан го анализира и заключава, че единственият начин да бъде направен е чрез използване на въртящ се инструмент с диамантен връх. А сега и заключението. Нито един съвременен майстор не може да възпроизведе тези примитивни инструменти. Това води до няколко възможности. Наследена технология от по-древна и изгубена цивилизация, далеч преди династичния Египет, използването на високи технологии в далечното минало, които са изгубени в историята, и артефакти, оставени от непознат културен пласт, извън учебниците и каноните на археологията. Ако сте останали до края на това видео, благодаря ви много и ако го харесвате, ударете по един лайк и subscribe. Благодаря ви много.